Вече името на Ангел Коручев би трябвало да ви е познато. Все още си спомням как звучеше акустичната му китара от сцената на миналата музикална работилница. Аз също си я спомням. Вече над 15 години Ангел се занимава предимно с ремонт и реставрация на струнни инструменти. Ангел обаче създава и нови, като негов похват в изработката им е търсенето на различни начини на звукоизвличане. Експериментите му го довеждат до проекта, който ще ни представи сега. Инструментът Трубадур, който няма аналог в света и комбинира в себе си редица противоречащи си изисквания. В противоречието обаче се ражда истината. Именно тази концепция Ангел смята да развие допълнително, за да достигне максималният ти потенциал като звукови качества. Към това проверете във Facebook групата Българските лютиери и техните приятели. Тя има 2600 члена и нейн администратор е именно Ангел. Благодарим му, че прави тази професия достъпна до по-широка аудитория. А сега към интересната част. Проектът Трубадур. Каним Ангел Коручев и Стойко Дуков, който е причината да се появи този инструмент. Заповядайте, публиката е ваша. Аплодисменти! Здравейте за поредна година тук. Благодарение на организацията на този фестивал, благодарение на всички колеги, които виждам тук и дори някои за първи път. Да, отново ще кажа, много съм щастлив да съм тук. Така, проектът Трубадур, момент. Тази китара всъщност си е чиста класическа китара с малко по-къса мензура, но идеята на този инструмент е да може всеки, който желая да пътува далеч с самолет, например, или с ферибот, да кажем, и така нататък, да може лесно да пренася инструмента си, без да бъде таксуван излишно. В същото време да има удобството да свири във всеки един момент и във всяко едно място. Аз лично установих, че може да се свири в автомобил, без да си отваряш прозорец. Така става и всесезонна китара. Да, иновацията тук е в разположението на ключовете. За предница съм поставил кедър, масивен. Отстрани и отзад е орех. Грифа е къдрав клен и венге за фретборд. Още нещо, което е много интересно за тази китара. Нейното звукоизличане изобщо не е като стандартна китара. Това се дължи на много ниското поставяне на моста, което всъщност е виновно за по-дългата скала, която имаме дори от гитарлеле, което е с около почти 96 мм повече. Това дава сериозно преимущество и много добра настройка в ми, което е стандартно, и всеки, който свири на каквато и да е било китара, ще може да изсвири същото нещо и на тази китара. Добре, стига толкова за презентацията. Имам още много работа по този инструмент, за да стане по-съвършен и да, ще се опитам да го направя. Представям ви Стойко Дуков, човекът, който е виновен за този проект. Да, едно голямо благодаря на хората, които ме подкрепиха за този период. Йоана Озунова, жената, с която съм също, допринесе за това аз да успявам в тези неща, защото без нейната подкрепа, разбира се, нещата щяха да са различни. Затова ето Стойко Дуков и проектът Трубадур. Благодаря много на Ангел, че се нави да конструира за мен този инструмент. Прави ме много щастлив, защото аз не мога дори ден без да свиря. От 5 годишен се занимавам с музика и се чувствам като с ампутирано нещо, когато не мога да свиря. По този начин мога да, навсякъде където пътувам, да го нося с мен. Вече го заведох до Мадрид, до Пунта Кана в Доминиканската република. Тоест, това е вече една китара, която е направила половина около светско пътешествие. Сега няма да свира някаква музика, с която да се опитам да ви впечатля. Просто ще изсвира някакви неща, които инструмента ми позволява, нали, и които ми харесват, за да ви запозная с възможностите му. Благодаря ви.